Буде. Започваме ли? Може... Започваме. Зарадили се. Уважаеми дами и господа, добре дошли на този панел, на който ще дискутираме проблемите на прехода в региона, известен като Западните Балкани. На нашия панел ще бъдат представени следните говорители. Имам удоволствието да ви представя господин Стипе Месич, президент на Република Хърватска. Господин Петър Стоянов, президент на Република България. Госпожа Радмила Шекеринска, бивш лидер на Социал-демократическия съюз на Македония, лидер на опозицията в Македонския парламент, изпълнявала длъжността министър-председател в Македония. Ремзи Лани, наш колега от Тирана, известен журналист, теоретик на медиите, граждански активист. С неговото име са свързани повечето от важните, съществените, неправителствени граждански инициативи в региона на Балканите през последните 2 десетилетия. И господин Йован Теокаревич, мой колега, преподавател по политически науки в университета в Белград и председател на управителния съвет на Отворено общество Белград, известен сръбски аналитик, специалист по сравнителна политология. Аз се казвам Огнян Минчев и ще водя този панел. Когато се опитвах да събера мислите си по повод на настоящия панел, си дадох сметка за това, че за посткомунистическия преход в Централна и Източна Европа винаги са съществували някакви общи знания, някакви общи модели, някакви общи парадигми, през които сме оценявали успеха, неуспеха, спецификата на една или друга страна, на един или друг регион. Общо взето Централна Европа, няколкото страни в Централна Европа бяха изведени още в началото на 90-те години като модел на преход. Югоизточна Европа имаше специфични, отклоняващи се характеристики от успеха на Централна Европа. Постсъветското пространство беше също така един регион, който изоставаше в прехода по силата на специфични свои характеристики, свързани с присъствието си в Съветския съюз в продължение на десетилетия. В най-малка степен общата теория, общия модел, общата парадигма на прехода сякаш включва региона на Западните Балкани. От една страна, страните, обществата в Западните Балкани изминаха сравним път с този на останалите посткомунистически държави, посткомунистически страни. От друга страна, в този регион имаме първо изключително голяма динамика, голяма хетерогенност, разнообразие на националните пътища, на моделите на преход, на посоките на преход, на кризите, които преживя този регион. Западните Балкани още в самото начало, когато бе изобретено това понятие през втората половина на 90-те години, бяха условно подведени под един знаменател като регион. В Западните Балкани имаме и Република Хърватска, която вече е член на Европейския съюз. Имаме Република Сърбия, която има много силен потенциал за развитие, но специфични проблеми, които трябва да разрешава в условията на постконфликтно развитие на региона.
Имаме конфликтни региони, които изпитват изключително големи трудности в интегрирането си като пълноценни общества и институционални системи. Имаме много разнообразна динамика на националния въпрос. Имаме множество други специфики и характеристики, които определят уникалността на Западните Балкани като съвкупност от модели, като съвкупност от тенденции на преход. На мен ми се струва важно, когато говорим за посткомунистическия преход, да положим в основата на интерпретациите една важна негова особеност. Още от самото начало парадигмата на този преход се характеризираше с една вътрешна противоречивост, която заложи изключително големи трудности в осъществяването на този преход. Противоречивостта се изразяваше във факта, че за кратък период от време посткомунистическите общества трябваше да осъществят паралелно, синхронно две много различни задачи. От една страна да осъществят политическата трансформация на своите държави от бившите тоталитарни комунистически режими към демократични политически системи, да осъществят една цялостна и дълбочинна политическа реформа. На второ място да осъществят преход от командните структури на комунистическия тип държавно планирана икономика към свободна пазарна икономика. Паралелното протичане на двете задачи бе изключително противоречиво поради обстоятелството, че тогава, когато реформираш институции, ти неизбежно редуцираш ефективността на тяхното функциониране. А когато редуцираш ефективността на функциониране на институциите, ти снижаваш потенциала, чрез който можеш да регулираш и да управляваш икономическата реформа от друга страна. Именно заради това съвместяването на политическа реформа и на успешна икономическа реформа в обществата от Централна и Източна Европа се случи най-добре там, където имаше съхранена една добра, стабилна, административна, публична административна традиция, преди всичко в Централна Европа, публичната администрация, която пое регулирането на основните процеси в публичното управление на обществото, докато политическите институции се трансформираха. Там, където нямаше подобна силна административна традиция, наследена от Хабсбургската империя или от другаде, там, където общо взето беше по-силно наследството на източни модели, включително на съветския модел, институционалната реформа протече бавно, конфликтно, противоречиво, елитите се формираха по-бавно и в много по-силен конфликт помежду си, а икономическата реформа протече като хаотичен процес на заграбване на националното богатство по законите на джунглата. Бивша Югославия, която съставлява всъщност Западните Балкани без Словения и плюс Албания, беше една комунистическа държава, която се характеризираше с изключително добро управление в сравнение с останалите страни, които бяха членове на източния блок. Тито беше известен като последния Хабсбург не само заради потенциала си да управлява сложния национален пъзел на бивша Югославия, но и заради това, че можеше действително да осъществява едно ползотворно, успешно административно управление на тази многолика квазиимперия, която представляваше Югославия. Отнесено към 1990 година, това обстоятелство може би разкриваше пред тогавашна Югославия много по-добри перспективи за бърза трансформация, отколкото пред другите посткомунистически страни, били членки на източния блок. Но всички знаем какво се случи. Там връх взеха националните конфликти, националните противоречия, връх взеха националистическите елити и на практика прехода в Западните Балкани, прехода в бивша Югославия беше обусловен от фактори, които не бяха свързани с относителните преимущества на югославската система през периода на Студената война, бяха свързани с относителните дефицити
на националното изграждане и на националната еманципация на територията на Югославия в края на този период. Аз ще спра до тук с очертаването на общата рамка, в която можем да започнем да обсъждаме проблемите на прехода в Западните Балкани. Бих искал да дам думата на нашите гости, за да чуем тяхната гледна точка за прехода в техните страни и може би накрая заедно с всички в залата да се опитаме все пак да постигнем някакъв тип обобщение в какво прехода в региона на Западните Балкани прилича на останалите посткомунистически преходи и в какво сериозно и системно се различава. Бих искал да дам първо думата на президента Месич. Ваши превъзходителства, дами и господа, участници в този панел, с радост приех поканата да участвам в тази конференция и конкретно конференцията и панела. Темата, така както как ще се погледнем бъдещето, гледайки, разбира се, и в миналото, поради различни причини трябва да й бъде посветено внимание. Отбелязването на 25 години от падането на Берлинската стена дава възможност да кажем нещо за изминатия път, не като юбилеен повод, а с реален анализ. За мен това означава, че трябва да се противопоставим на прокарването на едни исторически неистини, които все по-популярни стават не само в медиите, но и в политическите и научните кръгове. Затова се отказвам да приема начина, по който е дефинирана темата на панела, но и термина, който е предложен. Защо? Защото терминът Западни Балкани е създаден в годините след разпадането на източния блок и Югославия. И този термин нито в политически, нито в икономически смисъл не означава абсолютно нищо в преходните години, такива каквито бяха те като увод в следващите 25 години, четвърт век. Второ, не приемам термините постсоциалистически или постсъветски държави, просто заради това, защото, пак повтарям, не съществуваше единен модел, който да наречем система, която да наречем социалистическа. Едно беше съветският модел, така нареченият реален социализъм, а нещо напълно по-различно беше моделът на югославското самоуправляващ се социализъм. Аз няма да говоря за другите държави, защото би било твърде претенциозно от моя страна. Ще се огранича с Хърватия. Една от страните наследнички на Югославската федерация. В Хърватия преходът започна от гледна точка много по-различна от онази, в сравнение с всички останали държави в така наречения източен блок. Нека да кажем така, всичко това, което Югославия имаше, съответно и Хърватия го имаше, тези държави, другите не го нямаха. Тоест, открити граници, икономика, основаваща се на една комбинация на планови и пазарни елементи, фирми и предприятия, които работеха на печалба съобразно законите на свободния пазар, които предприятия бяха дори конкурентни на световния пазар. Още какво? Така наречената обществена собственост и самоуправляваща се социалистическа система. Това беше много различно от държавната собственост и твърдата планова система от съветски тип. Ние имахме в определени граници и частна собственост и имахме и частно предприемачество, което само по себе си е достатъчно красноречиво. И много западноевропейски социал-демократи не без причини по това време идваха да изучават югославския модел. И в крайна сметка политическата система. Югославия беше авторитарна държава с ограничени свободи на изразяване, публично изразяване на мнение. Това го знам много добре, защото една година прекарах в затвора, просто защото бях привърженик на едно движение, което искаше реформи на системите. Не промяна на системата, а реформа на система. Не смяна на системата, а реформа. Така че го знам от свой собствен опит, че на изборите в Югославия
можеше своята кандидатура срещу онези, които издигаше режима, да излезе всеки гражданин, който получи писменото подкрепа на няколко стотин други граждани. Аз направих това, ползвах тази възможност и така за пръв път като депутат влязох в Хърватския парламент през 1965 година. Докато болшинството граждани от източния блок, поради разбираеми причини, искаше просто промяна, т.е. смяна на системата, болшинството граждани на Югославия, притиснати от икономическата криза и от неспособността на управляващия елит, просто искаше системата да се променя, да се демократизира. Желанието да бъдем самостоятелни, да се отцепим от федерацията, което беше гарантирано и възможно по Конституцията от 1974 година, възникна допълнително и на първо място беше предизвикано от усилията на най-голямата република Сърбия да се налага във всяко едно отношение над остатък от федерацията. Заради това падането на Берлинската стена в целия източен блок беше възприет като един стартов сигнал за пълна смяна на системата в Хърватия и съответно в тогавашна Югославия, но той беше възприет на първо място и като нещо, което е от изключително значение за Германия. Преходът започна както и навсякъде другаде. Въвеждане на политически плурализъм и провеждане на многопартийни избори, но не на равнище федерация, а в републиките. И то само някои от републиките, така Хърватия и Словения първи тръгнаха по новия път към демокрацията. Хърватският преход, и го подчертавам особено, още в самото си начало беше потъпкана, задушена от експанзионистичните натиск на Белград и с част от сръбското население, което съвсем открито влезе в война с останалите. Тоест, нашият преход започна при под нещастна звезда, с лош късмет. Имаше няколко ключови грешки. Първо, приватизацията. Обществената собственост, такава каквато нямаше никъде в света, т.е. тя даваше на работниците определен вид собственост над производствените мощности и цеховете, в които работеха, трябваше да се намери титуляр на собствеността, за да се включат в пазарната икономика, пазарното стопанство на демократичния свят. Вместо да бъде въведено работническото акционерство, което всъщност би било и най-близо до тогавашния социализъм, самоуправляващ се социализъм, то в условията на война, което е световен феномен, започна една приватизация въз основата на един грабителски капитализъм. Докато работниците защитаваха самостоятелността на току-що провъзгласената държава, техните фирми по един криминален начин бяха приватизирани и унищожавани. Тези, които оцеляха от войната, се върнаха и установиха, че нямат работа. В прехода по хърватски беше унищожена икономическата основа на страната. Изчезнаха големите фабрики, предприятията, бяха унищожени селско-стопанските ферми и всичко под безумния лозунг, че трябва да се унищожи така наречените социалистически мастодонти. Паралелно с това, систематично се изпромиваха мозъците на хората чрез медиите, което е още по-опасно и чрез образователната система. И за да се подчертае, че вече се разделяме с така наречения социализъм и особено с Югославия, всичко това, което до тогава съществуваше, беше провъзгласявано за отрицателно. А за да се подчертае принадлежността на Хърватия към Европа, отхвърляхме и самата помисъл за някакво сътрудничество с някогашните бивши югославски републики. Втората, може би неизбежна грешка беше в това, че за да защитавайки свободата и независимостта си, ние не подбирахме онези, които ще ни помагат. По този начин открехнахме вратата на историческия ревизионизъм, който днес отново шества из Хърватия. Под лозунга за политически плурализъм се толерираха, дори се стимулираха
прекрояването на историята след Втората световна война. Преди всичко поради неоспоримия факт, че антифашистката съпротива беше поведена, ръководена от комунистите. Народно-освободителната борба обаче не бяха само комунисти. При това се забравяше нещо, което за съжаление се забравя и в Обединена Европа, макар и изградена на основите на антифашизма. Фашизмът и комунизмът не са едно и също. Няма никакво основание да се изравняват. Фашизмът и по-точно нацизмът са престъпна идеология, идея и в реализацията на тази идея. Комунизмът е утопия, чието осъществяване на практика в крайна сметка винаги се свежда до установяване на авторитарни режими, крайно репресивни режими или сравнително по-либерални. Но комунизмът никога и никъде физически не е ликвидирал хората заради тяхната расова, национална или религиозна принадлежност. Повтарям, никога и никъде. Фашизмът го е правил. Така че основните грешки на хърватския преход бяха криминалната престъпна приватизация, унищожаването на икономическите основи за съществуването на държавата, свеждането на демокрацията просто до многопартийност и свободни избори и толерирането или по-точно или потискането на исторически ревизионизъм. И накрая, още една наистина фатална грешка. Затворихме си очите пред престъпността и корупцията, т.е. политическия клиентелизъм. Когато през 2000-та година станах президент на републиката, обещавах преразглеждане на приватизацията, корекция на неправдите, които бяха извършени и изправяне на военните печалбари, черноборсаджи и престъпници пред съда, следвайки следите на парите. Не успях. Някои правителства въобще не се опитваха да тръгват по този път. Други просто не искаха да тръгнат по него. Моите конституционни пълномощия не бяха такива, че сам да мога да задвижа тези процеси, за които ви говоря. Говорейки от опита на Хърватия и въз основа на собствения си опит, като ръководител на държавата, мога да кажа следното. Транзицията, преходът остана ограничена до политическия плурализъм и многопартийните свободни избори, свободата на говора, на изразяване, с която нерядко се злоупотребява обаче. Имам преди всичко говора на омразата, което е остатък от този злощастна война и което е любимо оръжие на онези, които са готови да осъждат, да демонизират, да анатемосват всеки, който е различен, макар и само заради това, че мисли по друг начин. Медиите, които трябваше да станат свободни, макар че в Югославия и в Хърватия в десетилетия след войната и съществуването на федерация по степен на свобода бяха почти изравнени с тези на Запад. Те бяха превърнати най-кратко казано в онова, което наричаме черна хроника. И в заключение бих добавил това, че самото понятие страна в преход ми е противен. Повече от 2 десетилетия не успяваме да приключиме с тези преходи и транзиции. И искаме едни уредени, цивилизовани, демократични държави, защото днес все още не сме това. Повтарям, говоря за Хърватия. Ако хвърлим поглед по-широко на европейската сцена, мога да добавя и това пробуждането на неоснователните страхове, базиращи се на опит и от травматичното ни минало, както и съзнателно стимулиране на тези страхове, с цел да се установят нови сфери на интереси, това няма да помогне на никого. Падането на Берлинската стена преди 25 години беше величествена увертюра, която заслужава и величествен финал. Ние все още го чакаме и кога ще го дочакаме, зависи от това колкото от нас самите, толкова и от Европейския съюз, защото за да можем да строим бъдещето и едните и другите, трябва да застанем лице в лице с истината от миналото, което включва и истината за нас самите. Благодаря за вниманието.
Благодаря ви, господин президент. Очевидно е, че вашата гледна точка ще породи, според мен, оживени дискусии в залата. Това, което бих могъл да кажа преди да дам думата на следващия от нашите панелисти, е, че България очевидно не е единствената, в която гледните точки и позициите за прехода са поляризирани. А сега бих искал да поканя колегата Йован Теокаревич, за да представи своята гледна точка от наблюдателна позиция Белград. Благодаря, Огнян. Много ми е приятно, че съм тук. Аз много по-често идвах в София преди и се надявам тези хубави времена да се върнат. Това е моята гледна точка по въпросите, които дискутираме в този панел. Посткомунистическия преход в постюгославските държави допринесе за неравното развитие на промените през последните 25 години в източната част на Европа. 25 години след падането на Берлинската стената, постюгославското пространство си остава по средата между отличниците на прехода от Централна Европа и изоставащите от постсъветското пространство. Удовлетворението, че нашите постижения не са чак толкова лоши, колкото тези в постсъветското пространство, няма значение, ако това се сравни с загубите, които отбелязваме в сравнение с Западна Европа. Преди 89-та ние се сравнявахме с Западна Европа, а не с комунистическа Източна Европа, както ние я наричахме тогава, която в продължение на десетилетия ни гледаше с завист, защото ние живеехме в комунизъм с човешко лице. Но нещата се промениха напълно. И по-голямата част от постюгославските държави започнаха да изостават, вместо да станат лидери, както се очакваше през 1989 година. Обяснението на това, което имах историческо значение за сегашните и бъдещите поколения, се базира на три неща. Първото е фактът, че противно на останалия посткомунистически свят, историческите събития от 89-та останаха почти незабелязани в Югославия, тъй като тя имаше други политически проблеми, нарастващи етнически конфликти и подготовка за разпадането на държавата. От югославска гледна точка 89-та не беше революционна година, а по-скоро, ако не напълно, време, което отбелязваше едно десетилетие от посттитовската епоха. За бивша Югославия новосъздадения шанс за промяна на политическата диктатура беше по-маловажен, отколкото за другите страни. Простичко казано, в този момент два аспекта от липсата на легитимност засегнаха Югославия. Един отвътре и един отвън. Липсата на съгласие за това как да се изгради бъдещата държава се подсили от загубата на външна легитимност на Югославия. Място между двата блока, и това беше заслужено място, което Югославия поддържаше, тъй като тя беше относително неутрална, но това място изчезна внезапно. Потъна в бездната, създадена от изчезването на двата противопоставящи се блока. Сериозната икономическа криза допълнително влоши нещата,
както и лошите стратегии, предприети от политическите елити на бивша Югославия, както и обърканата политика на европейските страни и Съединените щати по отношение на кризата. Втория важен момент е, че точно поради това положение на нещата, посткомунистическия преход в постюгославските държави, много пост стана тук, по много и сложни начини се оплетаха с изграждането на нови нации и с въоръжени конфликти. За много обикновени хора днес, 15 години след края на тези конфликти, доминиращия представа са точно войните и изграждането на нови нации, а не икономически и политически преход. Ако историята ни учи нещо, поуката от историята, която разказвам, е не само за силата на хората и промяната, която те могат да извоюват, което беше основният аспект на 1989, но и за силата на политическите решения, които хората взимат в критични моменти от историята. Последствията от лошите решения, взети в такива моменти, имат стратегическо значение. И по-голямата част от постюгославските държави все още трябва да се справят с тези последствия. Третия и последен момент е свързан именно с последствията. Тройният преход в Югославия беше много по-сложен и съответно не е завършил още. Първото десетилетие бе посветено на войните и на създаването на нови полудемокрации. Второто десетилетие беше маркирано от оптимизма от края на войните и икономическо възстановяване, както и консолидация на демокрацията и изближаване с Европейския съвет. А сега, по средата на третото десетилетие, напредъкът се смесва с нови предизвикателства. Добрата новина е, че с течение на времето нашите специфични проблеми отстъпват на проблемите, които са общи и за другите страни в света. Бившите югославски републики, Западните Балкани сега трябва да излезат от омагьосания кръг на взаимосвързани проблеми. Двустранни спорове, наследени от разпада на Югославия, сериозна икономическа криза, умора от разширяването на Европейския съюз. И за да приключа, влиянието за бъдещето от прехода, аз сравнявам тук сроковете, в които бившите държави от източния блок имаха, които им трябваха, за да се присъединят към Европейския съюз, сравнени с тези на бившите югославски републики. След присъединяването на Хърватска не се очаква ново присъединяване поне до 2020 година. И нещата стават от лоши по-лоши. Преди няколко години датата 2020 година беше песимистична, а сега е най-оптимистичният срок и може да се случи за една или две максимум държави от региона. Преди присъединяването на Хърватска, преговорите траеха около 10 години. На Хърватска и отне 13 години. Страните от Централна и Източна Европа влязаха в Европейския съюз около 15 години след падането на комунизма в тях. На Хърватска и отне 25 години, а на страните от останалите Западни Балкани ще им отнеме 3 или повече десетилетия, което е поне 2 пъти повече от това,
от срока необходим за останалите. Така че Берлинската стена падна по различен начин за различните държави. Благодаря на професор Теокаревич. Преди да минем нататък, бих искал само да отбележа нещо, което ми се струва важно и в двете изказвания. Подчертаването на факта, че отправната точка на промяната, на прехода в бивша Югославия не е сравнима с тази в страните от бившия източен блок, което има своето значение за легитимацията на процеса на преход. Въпросителните пред легитимацията на прехода в бивша Югославия и в изказването на президента Месич, и в изказването на професор Теокаревич беше, според мен, един важен акцент, на който бихме могли да обърнем внимание, когато подходим след малко към дискусията. Сега бих искал да дам думата на госпожа Шекеринска, която ще представи своята гледна точка за процесите на преход в Македония. Заповядайте. Благодаря ви, благодаря за поканата. Аз планирах да започна с малко самокритика. Като кажа, че не си спомням какво точно правех, когато падна Берлинската стена, господин Теокаревич ме успокои, че аз не съм сама. Аз тогава бях 17 годишна, не се интересувах особено от политика. Но всъщност това беше характерно за цяла бивша Югославия, защото ние бяхме много по-ангажирани с вътрешните си дисбаланси, отколкото с света около нас. Но много ясно си спомням, че това, което ми е останало в съзнанието, е, че след 2 години опити да се здобия с билет за Юровейл, за влака, аз не успях да направя това, защото с разпада на Югославия железницата вече не се движеше между Белград и Загреб, например. И може би именно заради това аз не се интересувах особено от история. Малко се чудех дали аз съм най-подходящия човек, който трябва да говори за последните 25 години. Аз се интересувам от поуките на историята, но винаги се ужасявам как историята служи като отлично извинение за политиците. Но тази гледна точка за историята моя се промени след като посетих един музей в Амстердам, където имаше огромна изложба за Наполеоновата епоха и аз преминавах през различните фази на окупацията на Европа от Наполеон, направена от холандци. И аз бях впечатлена, че никой там не посочваше кръвопролитията. Ясното послание в края на изложбата беше, че от всичкото това зло на Наполеоновите войни имаше нещо позитивно. И това е гражданския кодекс, който послужи за фундамент на нашата администрация. И може би това е различието с тази част на Европа и как ние гледаме на историята и поуките от нея. Ние не се справяме с миналото си с мисъл за бъдещето. А на въпроса, който повдигна в началото, аз бих искала да отбележа 3 неща. Първото е, че приликите между Централна и Източна Европа и Западните Балкани са видими, но проблема с Западните Балкани е ясно в групата ТЕМ+. Ние имаме закъснение от 10 години плюс няколко допълнителни проблеми. И по някой път ние досаждаме на слушателите си, като казваме, ние сме изключително специфични, като това не е съвсем вярно. Разбира се, че такива неща са се случвали и другаде по света. Но тази комбинация от проблеми
направи прехода в Западните Балкани по-сложен, по-голямо предизвикателство и по-малко успешен. От една страна ние трябваше да направим троен преход, което си беше предизвикателство, и допълнително предизвикателство на преход от федерация към независими държави, което може би за Чехия и Словакия да е било проблеми за балтийските държави, но това беше проблем не толкова може би за Сърбия и Албания, но за останалите страни от бивша Югославия. И ние трябваше освен това да направим преход от война към мир. И това всичко се случи наведнъж в много враждебна среда и не беше неочаквано, че ние не се справихме чак толкова добре. Второто нещо, което искам да отбележа, и то се базира на миналата дискусия. Аз чух от някого, че хората в България са фрустрирани, защото са ядосани, защото са искали демокрация, са получили капитализъм. И може би това е и усещането в повечето държави в Централна и Източна Европа и в Западните Балкани. Повечето държави в нашия регион, включително България и Румъния, качеството на живот се е увеличило, но комбинацията от несигурност и неравенство е много прави такива чувства, тази носталгия, разбираеми. Но и нашия район и в Източна и Централна Европа трябваше да посрещнем едно предизвикателство, което капитализма поставя на целия останал свят. А капитализма и демокрацията не винаги са съществували заедно успешно. И може би до известна степен социалната държава по някакъв начин експлодира. Нямаше мрежа, която да осигурява сигурност. И на нас ни отне известно време да създадеме нова такава мрежа. И за това много от нашите граждани не вярват нито в капитализма, нито в демокрацията, но то е защото те живеят в растяща несигурност във всеки един смисъл, не само от гледна точка на национална сигурност, но също така икономическа несигурност и неравенство. И третия коментар, който исках да направя е, че да, разбира се, повечето причини за нашите неуспехи са свързани с нашите собствени политически провали. Но аз също така смятам, че Европейския съюз понякога също пропусна някои възможности. Аз говоря тук предимно от собствения си опит, като македонски политик по време на труден период на етнически конфликт през 2001. И като проевропейски политик аз бях много удовлетворена, че Европа игра толкова силна роля при справянето с конфликта в държавата, за разлика от това, което се случи с другите конфликти в бивша Югославия. В случая с Македония усилията бяха координирани, имаше обща стратегия, сътрудничеше се с Съединените щати, стратегията се променяше, ако не се върви в правилната посока, и те спазиха своите обещания. Така че Македония беше успех на общата външна политика. Но в момента, в който кръвопролитията спряха, Европа се отказа от лидерската си роля и се оттегли. Фактът, че Македония успя да се придвижи за по-малко 4 години от война към държава кандидатка за членство в Европейския съюз, беше огромен успех не само за нас, македонците, но и за Европейския съюз.
Но факта, че 9 години по-късно ние все още сме със статус на кандидати и няма никаква перспектива за членство. Това е огромен минус за нас, но и за кредибилността, за доверието, което Европейския съюз има в региона. Те трябва да предприемат по-практичен подход в региона, да се ангажират повече с решаването на двустранните спорове, като например гръцкото вето за името на Македония, но и свързани с вътрешните предизвикателства пред нас. Поправете ме, ако греша, но от всичките 3 презентации останах с впечатление, че повтарящата се оценка, повтарящия се модел на постюгославския преход може да се определи като отдалечаване от онази държава, която е имала нужда от реформа, но не от унищожаване, в посока към неясни крайни цели и сега в посока към европейска интеграция, която обаче е много бавна и не може да послужи като коректив за грешките, направени след 1990. Това поне е моето впечатление от презентациите, които чух. А нека сега се спрем на един съвсем различен пример за прехода на Албания. Държава, която имаше съвсем различна съдба по време на студената война и съвсем различен преход, съответно. Започвам през ноември 1989 в Тирана. На 7 ноември започна антиболшевишката революция. На 9 ноември външният министър на Куба посети Тирана. В 10:30 вечерта Националната телевизия на Албания пожела лека нощ на зрителите, но те не си легнаха, а гледаха по белградската телевизия падането на стената. На следващия ден имаше във вестника много малка новина за падането на Берлинската стена, в която ставаше дума за новите правила за пътуване на източно-германците в Западен Берлин. 3 седмици след падането на стената имаше статия, в която се твърдеше, че не комунизма се е провалил, а деформациите на комунизма. Изолацията и бруталността на режима на Албания обаче означаваше, че комунистическия режим в Албания също не може да оцелее. Падането на комунизма в Албания е неразказана история. Беше ли това експлозия или имплозия? Защо краят на Чаушеску беше края на комунистическия режим в Албания? Каква роля имаха събитията в Косово и в Югославия и марша на Милошевич към властта? Какво беше тяхното влияние върху Албания? Днес обаче моята държава просто е напълно различна държава. Може би е държавата, която най-много се промени от прехода. Преди 25 години Албания беше най-агресивният антинато
най-агресивната анти-НАТО държава, днес тя е член на НАТО. И кандидат за европейско членство. Но излизането от комунизма беше много по-трудно, отколкото си мислихме, и отне много повече, отколкото си мислихме. Прехода в Албания беше много комплексен и много различен и много труден. Ние имахме имахме преход, който беше многопластов. Първо от комунизъм и въобще от тоталитарна държава към политически плурализъм, след това икономически, от изолирана икономика към капитализъм. И социален преход от най-затвореното общество към отворено общество, както и от едно селско общество към градско общество. В България това се случи преди 30-40 години, в Албания се случи сега. Албания имаше своите предимства и недостатъци в сравнение с страните от западните Балкани. Предимствата бяха, че нямаше война, нямаше конфликти, държавността не беше подставена под въпрос, нямаме проблеми свързани с държавността, нямаме двустранни спорове с съседите си и нямаме етнически дисбаланси, които биха могли да доведат до сериозни дилеми. Но всички тези предимства не бяха достатъчни, за да се осигури по-бърз и по-добър преход в сравнение с съседите ни. Недостатъците. Това, което се нарича преход в Албания, беше всъщност изграждане на основите. В нашата история не сме имали демократични институции никога. Излязохме от един брутален комунистически режим, в сравнение с който Чаушеско беше демократ. Мисленето в черно и бяло от студената война беше характерна черта на албанската политика. Албания е странен случай на демокрация без върховенство на закона. Това е парадокс, но той си има обяснение. В първите дни опозицията и нейната първа програма всъщност беше хартата от Хелзинки. Ние въведахме демокрация. Албания, разбира се, има свободна преса, силна опозиция, активно гражданско общество. Но предизвикателството беше изграждането на върховенство на закона. В много държави преходът се състоеше от лош закон към по-добър закон. В Албания се състоеше от върховенство на страха към върховенство на закона. И ако страните от бивша Югославия, за тях предизвикателството беше да се справят с конфликтите от една страна и посткомунистическото пространство от друга, за Албания посткомунистическият дневен ред беше доминиращ. Ние нямахме конфликти, с които да се справяме. Ние бяхме повлияни от югославските войни, но те нямаха нищо общо с нас. По темата с носталгията няма носталгия в Албания. Демокрацията е приета. Ние никога не сме били сателит на Москва, което също беше предимство. Но имаме и недостатъка, че не се води дебат за миналото в Албания. Първият десен президент говореше за испанския модел, а първият ляв президент говореше за полския модел, но в края на краищата ние се озовахме с албански модел.
Единственото нещо, което не можем да предвидим в Албания, е миналото, както има една шега. Какъв е общният дневен ред за Албания и страните от Западните Балкани? Нашия преход е преход към Европа. Преди 3 години на конференция във Варшава ме попитаха за план Б. Някой ни попита, пак така в подобен панел, какво ще правите, ако не ви искат? Имате ли план Б? За някои държави може и да има план Б, например Русия или Турция или Китай. За Албания всички тези варианти са изключени. Ние сме напълно наясно в отношенията си с Русия, няма какво да обяснявам. Русия няма влияние в Албания. И двете страни са напълно наясно за това. С Китай имахме прагматични отношения и през комунизма, но тя не е вариант за сфера на влияние. Турция може и да изглежда като вариант, но за Албания това би бил опасен вариант. И ние нямаме, нашето наказание е, че нямаме алтернатива. Европа е единствения ни вариант. Понеже стана дума за другите стени. Сега нямаме Берлинска стена, нямаме и това, което Оги нарича Шенгенската стена, но има други стени. Невидими или видими, които ни разделят. Но бих казал, че днес проблема не са стените, а са дупките. Ние разрушаваме стените и виждаме, че има сериозни дупки в региона и ние трябва да строим мостове. Така че предизвикателството пред нас е да построим мостовете. Thank you, Ремзи. Уважаеми дами и господа, нека сега да се обърна към президента Петър Стоянов, който е много добре запознат като инсайдър с вътрешните механизми и логика на българския преход и да го поканя да каже своето име, своето мнение за прехода в Западните Балкани. Благодаря ви. Позволете ми най-напред да благодаря на организаторите на всичките тези събития през последните дни, не само тази конференция. Струва ми се, че с голямо основание българското общество се нуждаеше, може би дори повече от останалите източноевропейски общества, от такова напомнене за това, което се случваше в България по време на комунизма и това, което се случи сега, през последните 25 години на посткомунистически преход. Когато става въпрос за Западните Балкани, в терминологичния смисъл, в понятийния смисъл, всички сме малко объркани. И точно за това президента Месич реагира по този начин. Какво е това Западни Балкани? Кой принадлежи към Западните Балкани? По времето на Студената война Европа беше разделена на западноевропейци и източноевропейци. Всички ние, и българите включително, бяхме наричани източноевропейци. След като падна Берлинската стена, страните, които най-бързо се ориентираха към свободна пазарна икономика, изграждане на демократични институции, Полша, Чехословакия, Унгария, се обособиха като централно-европейски страни. За нас остана понятието юго-източноевропейци. България, заедно с Югославия, с Албания, с Румъния, бяхме наричани Юго-източна Европа. Вероятно от засилената склонност на западноевропейците към политическа коректност да не ни наричат повече балканци. Ако под термина балканизъм се разбира фрагментация, склонност към братоубийствени войни и така нататък, всъщност, ако ни бяха нарекли балканци, те нямаше да сгрешат много. Само след 2 години започнаха кървавите войни в бивша Югославия. Но така или иначе, истината е, че за разлика от бившите социалистически държави от Централна Европа, хомогенността тук, в нашият регион, е далеч по-малък. Даже нашият комунизъм беше много различен. Румънският комунизъм беше много жесток,
но Румъния не беше наричана никога, защото всъщност не беше сателит на бившия Съветски съюз. Албанският комунизъм беше не по-малко жесток, но Албания също не беше в орбита на бившия Съветски съюз, поради което и Албания и Румъния от време на време се ползваха с благосклонността на Западна Европа и на Съединените американски щати. България, за съжаление, с основание беше наречена най-верният сателит на бившия Съветски съюз. Стигна се дори до там, че нашето комунистическо ръководство сериозно да обмисля въпроса България да стане република на бившия Съветски съюз. Така че иронично, ако не може да обвиним, в едно нещо не може да обвиним българските комунисти – в склонност към национализъм. Те бяха готови да предадат абсолютно българските национални интереси и да ни направят 16-та република на Съветския съюз. Бивша Югославия беше, разбира се, съвършено друг пример, добре известен на всички нас, със своите отворени граници, с възможността за пътуване. И ето тук е първата разлика – нашето отношение към комунизма. Една реплика на президента Месич, който направи категорична разлика между фашизма и комунизма, със сигурност ще повдигне тук дебати и аз ще бъда първият, който няма да се съгласа с него, въпреки дългогодишното ни добро приятелство. Първият министър на вътрешните работи в България, неговото име за българската публика, генерал Семерджиев, в своя реч пред Народното събрание призна, че по времето на комунизма в концентрационни лагери от типа на съветските в България са минали 182 000 души. Това е цветът на българската интелигенция, на българското духовенство. Днес открихме паметник на един от най-големите съвременни български писатели, антикомунисти Георги Марков, който беше убит от българските органи, комунистически органи на държавна сигурност в Лондон за това, че предаваше своите антикомунистически репортажи по Радио Свободна Европа. Да, комунистите не убиваха по расови причини. Те убиваха по идеологически причини, ако щете дори по класови причини. И това е един от проблемите, който ще съществува още дълго време в нашия регион. Като си мисля все пак, има ли нещо общо, при положение, че имаме толкова много разлики? Мисля си, че общият знаменател за целият наш регион е следния. Макар и да живеехме под диктатурата на различен вид комунизъм, всички ние държавите в Югоизточна Европа, нека да я наречем условно така, бяхме ограбени от новите идеи, които се раждаха и прилагаха в Западна Европа след Втората световна война. Комунизма ни откъсна от това. След Втората световна война в Европа вече се наложи една съвършено нова парадигма, която казваше: дори една победна война не е успех, защото ражда реваншизъм. А реваншизма винаги ражда нова война. Това е един урок, ненаучен от нас, който имаше жестоки последици в бивша Югославия. Дори победната война ражда реваншизъм. Прост наглед урок, който европейците научиха. Другият урок беше, че една всъщност коренно сменена, тотално сменена парадигма. Голяма част от нашите общества останаха с старото мислене от преди Втората световна война. Господстващата парадигма тогава гласеше: трябва да се чувстваш щастлив, ако си поданик на една колкото е възможно по-голяма държава, ако тази държава има колкото може по-голяма войска и ако зад гърба си имаш колкото може повече победни войни. След Втората световна война Западна Европа преобърна в практика една съвършено нова парадигма, която казваше: трябва да се чувстваш щастлив не заради големината на своята държава, не заради големината на нейната войска, а заради обема от права и свободи, които имаш като човешко същество и заради стандарта на живот, с който живееш в своята собствена държава. Заради възможността да пътуваш свободно навсякъде, да се реализираш като личност и никой да не може да посегне на твоето достоинство като човек. Сблъсъка между двете парадигми е повече от очевиден. Ако първата парадигма, че е важно да живееш в голяма, мощна, богата, с огромна войска държава е вярна, гражданите на миниатюрен Люксембург трябва да се чувстват безкрайно нещастни пред гражданите на бившия Съветски съюз. Животът обаче ни подсказва точно обратното.
Гражданите на малък Люксембург, на малка Белгия, на малка Холандия през всички тези години бяха щастливи граждани, които пътуваха навсякъде по света, имаха висок стандарт на живот. И това беше първият урок, който ние, бившите поданици на комунистическата империя, трябваше да научим. За съжаление, не го научихме на време. Аз мисля, че това е нещото, което ни обединява и днес. Нашата чисто балканска склонност. Всъщност, много ми хареса репликата на нашия гост Ремзи Лани, че това, което не можеш да предвидиш в Албания, всъщност е миналото. Това беше просто един горчив виц. Това беше така много горчиво нещо. Затова, защото аз съм присъствал сигурно на повече от 200 подобни конференции, посветени на Западните Балкани, в различни точки на Западните Балкани. Белград, Сараево, Загреб и така нататък. Рано или късно нашата дискусия довежда до спор за това, какво се е случило на Косово поле 1389 година, а не какво се случва днес в нашите държави. Идиотско е след толкова години да говорим какво се е случило на Косово поле за убийството на Султан Мурад и на сръбския крал Лазар, вместо да говорим как можем да усвояваме европейските фондове, простете, ако това звучи цинично, най-напред предсъединителните, а след това европейските фондове като членове на Европейския съюз. Този тип балканска солидарност не липсва по един крещящ начин. Трябва да сме вече съвършено наясно, че всяка от нашите малки държави може да се чувства силна, дори ако щете, ако говорим за инфраструктурни проекти. Какъв интерес представлява днес? Не говоря за толкова малки държави, дори като Косово, да ме прости, Македония, велика, но малка по територия. Искам да бъда съвсем ясен, за да не предизвикам двустранен скандал. Какво може да... Малка България, разбира се, вече и малка Сърбия. Какво може да постигнем сами? Как да строим огромни инфраструктурни проекти, ако не ги правим заедно? Това е лудост. Изолиране веднъж от Европа, говоря от старият Европейски съюз, втори път изолирани едни от други. Да не може да стигнеш с влак от Белград до Хърватия 3 години след разпада на Югославия. По-голям нонсенс няма. Това е нещо, поради което ние продължаваме да изглеждаме неразбираеми. Ние си мислим, че изглеждаме по-скоро загадъчни, но не сме. Ние сме неразбираеми за хората, които отдавна са прекрачили този праг на мислене. И ако има нещо, което да обединява днес интелигенцията на нашите страни, то е да обединим този тип начин на мислене. Този тип начин на мислене. Успеем ли да постигнем това, ние сме постигнали всичко. Интелигенцията на нашите държави е крайно време да престане да бъде пленник на старите националистически и шовинистични стереотипи. Да, в миналото Балканите са били, най-меката дума, много динамичен регион, това е съвсем вярно, но истината е, че тези години са зад нас. Истината е, че това, което трябва да гледаме, е как да печелим от нашето сътрудничество, а не как да се противопоставяме чрез нашата история. Благодаря ви. Благодаря ви, господин президент. Преди да отворим дискусията с участието на всички в залата, бих искал да направя само една допълнителна бележка. Всички тези презентации, които чухме с различни гледни точки, според мен липсваше нещо важно, което липсва и в българския дебат за прехода през последните 25 години. Всъщност в българския дебат то не липсва, но присъства по един малко странен начин. Кога и къде завършва прехода? Какъв е смисълът на този преход като някаква крайна цел? Европейските фондове ли са единствения смисъл на този преход или придобиването на някакъв собствен център на тежестта, който президента Стоянов акцентира като възможност за някаква общност между нас? Къде завършва прехода? Къде завършва фрустрацията от това, което се е случило? Кога ние можем да кажем, че сме преминали определена граница и се намираме в някакво ново качество, било като отделни страни, било като регионална общност?
вече излизаме извън рамките на така наречените Западни Балкани, защото Западните Балкани са едно конюнктурно понятие от края на 90-те години, което трябваше да опише специфичните реалности на постконфликтното възстановяване в територията на бивша Югославия. Този въпрос ми се иска да бъде включен в нашите дебати, когато обсъждаме темата. Имате думата, професор Фотев. Въпросът е изключително важен и той беше по някакъв начин поставен и в предходния дебат. Но аз се опитам да взема отношение към тая тема. Накратко. Но най-напред искам да изразя изключителното си удовлетворение от експозитата, които направиха тук и нашите гости, и нашия президент. Изключително интересни. Благодарност и поздравления. Смятам, че въпроса за прехода трябва да се постави в един по-широк контекст. Света е встъпил в абсолютно безпрецедентна ситуация и перспектива и това е, че се обезсмисля отговора на въпроса за края на прехода. Тук очевидно ще трябва да се изправим пред необходимостта да мислим как от едно състояние на преход се преминава веднага към друго състояние, защото основната характеристика на този нов свят, в който е стъпил човечеството, е несигурността. Значи остава назад в историята, и той има големи основания за това, и ние преодоляваме една несигурност, за да стигнем до сигурност. Правя аналогия тук. Ние преминаваме в такава перспектива, в която ще трябва да видим как може да се живее по-нататък и да продължава човечеството в несигурност. Това е коренно различно изискване. И когато аз твърдя, между другото това се споделя и от някои други автори, не са толкова много, че всъщност вече света, поне в някаква обозрима перспектива, преминава от един преход в друг. Аз смятам, че тази теза, която може да изглежда много абстрактна, всъщност е много важна теоретична позиция, за да можем да се изправим пред по-трудни въпроси. Какво става в една трансформация, или както ние казваме преход, и къде едни проблеми изчезват, остават решени, но в същото време възникват ново. Това е теза, тя може да ни се споделя и може да водим дискусия по това. Благодаря ви, професор Фотев. Заповядайте. Моля, представете се накратко преди да вземете думата. Thank you very much. Благодаря ви. Уважаеми президенти, аз се колебах дали да взема думата, защото аз не съм от този регион, аз съм испански дипломат. И така се оказа обаче, че бях посланник в 4 от държавите, представени в този панел. И имам 2 нещица, които искам да споделя. Първото е свързано с факта, че за мен беше удоволствие да видя, че 5 от панелистите изразиха тяхното желание за присъединяване към Европейския съюз. Разбира се, България и Хърватска вече са страни членки, за което аз много се радвам. Въпреки
трудностите, през които преминава самия Европейски съюз. Това е много добре за Съюза, защото се убеждаваме, че ние все още сме обект на очаквания. Но същевременно това обяснява и големите закъснения в процеса на присъединяване. В моята кариера между 2000-та година и 2005-та, преди да отида в Хърватска като ръководител на мисията на ОИСР, отговарях за разширяването на Европейския съюз. И моите препоръки бяха, че различните срокове за присъединяване за страните от бивша Югославия не трябва да са много големи. Да се започне с Хърватска, но 3 или 4 години по-късно да се присъединят и другите. За съжаление, това няма да се случи. Кризата в Европейския съюз вероятно е една от причините за това. Но аз бях впечатлен и от това, което каза професора, че срока сега се отдалечава на 2-3 десетилетия. 2020 година, което според мен е твърде дълъг срок. Желая ви успех за бъдеще на страните, които все още не са членки. И искам да приключа с един друг коментар. Президентът на Хърватска и много други участници в панела, както и президента Стоянов, споменаха, че Западните Балкани не е много подходящ термин. Моят опит от региона е, че в края на краищата единствената държава, която може да претендира да е балканска държава, е България, защото Балкана е в България. Когато аз бях студент, дори Унгария се смяташе за балканска държава. Но колкото повече една държава се интегрира в западното общество, толкова повече тя се отдалечава от Балканите. За Хърватска там също има все още някои различия, но ще видим какво ще се случи с деноминацията, което по мое мнение е по-скоро политически, а не географски въпрос. Благодаря ви, господин посланник. Струва ми се важно, говорейки за прехода в условията на Западните Балкани, да отделим малко повече време на темата присъединяване към Европейския съюз. В Западните Балкани, с изключение на успешното присъединяване на Хърватия към Европейския съюз, имаме функциониращ един порочен кръг, който професор Теокарович отбеляза. Това е порочният кръг на ескалиращите предусловия за членство от страна на Европейския съюз от една страна и от друга страна загубата на мотивация в значителна част на балканските политически елити и загубата на институционален капацитет и на масова обществена мобилизация за осъществяване на това присъединяване към Европейския съюз. Ние трябва да имаме предвид, че не живеем вече в условията на 90-те години или началото на 21 век, когато Европейския съюз беше това, което на английски се нарича the only game in town. Когато Европейския съюз беше единствената възможност, единствената посока, в която
всички страни, включително посткомунистически страни от Западните Балкани, можеха да се движат. Днес има и други възможности. Не считам, че те са особено привлекателни от моя гледна точка, но моето мнение не е задължително за всички, както политици, така и граждани на Западните Балкани. И на Балканите въобще, и на Източна Европа като цяло. От тази гледна точка ми се струва, че е изключително важно да поставим въпроса все пак обозрима политическа цел ли е присъединяването на страните от Югоизточна Европа, от Западните Балкани към Европейския съюз. Президента Стоянов поиска думата. Благодаря ви. Аз мисля, че за страните от нашия регион няма друга игра, освен присъединяването към Европейския съюз. В началото, след вдигането на желязната завеса, бяхме свидетели на известно съперничество дори между нашите страни. Кой по-бързо и по-добре ще се справи с, както се казваше, изпълнението на критериите за членство в Европейския съюз. Такова съперничество очевидно имаше, да речем, между България и Румъния. Беше смешно съперничество. Беше очевидно, че двете страни заедно щяха да постигнат повече, отколкото всяка една по-отделно. Струва ми се, че българското общество и българските политици, включително и българските медии, вече са доста по-зрели, за да разберат това, което е най-важно и заради което аз взех думата. Националните интереси, интересите на гражданите на България, на Румъния, на Хърватия, вече членки в Европейския съюз, диктуват категорично да се оказва съдействие на останалите балкански държави да станат също членове на Европейския съюз. Членството на България в Европейския съюз е наполовина важно, ако Сърбия не е член един ден на Европейския съюз. България е разделена на практика от Европа от една неевропейска Сърбия, което е нонсенс. И това е важно да бъде разбрано. Една солидарност на балканските държави, употребявам термина съвсем произволно, разбира се, включвам всички държави, за които говорим сега, но една солидарност на балканските държави е жизненно важна не само да си помогнем един друг, но е важна да убедим Брюксел, че едно допълнително разширяване на Европейския съюз е важно и от гледна точка на интересите на Европейския съюз. Просто няма друга алтернатива. Ако Сърбия, ако Босния, ако Македония, Албания не се присъединят към Европейския съюз, на практика делото на Европейския съюз остава незавършено. В исторически план то остава незавършено. Какъв дебат ще води Европейския съюз тепърва за присъединяването на Турция, при положение, че Сърбия, която е на прага на Европейския съюз, няма истински гаранции, че един ден ще стане член на Европейския съюз. Тук става въпрос, разбира се, и за мотивационни възможности, тук става въпрос и за някакъв вид умора. Да бъдем честни, умората е двойна. Има умора и в Брюксел от процеса на разширяването, има умора и от гражданите, да речем, на Сърбия, вероятно на Босна, вероятно на Албания, от прекалено дългото чакане. Затова един диалог тук е абсолютно необходим, изключително важен. Просто няма друга алтернатива. Дано да сте прав, но аз лично мисля, че колебливостта относно присъединяването, процеса на присъединяване, води до създаване и обживяване на реални политически алтернативи. По-радикален национализъм като заместител на присъединяването, евразийска алтернатива като което е аргумент в полза на това, което казах. Имам предвид, че вече не се намираме в 90-те години, когато наистина нямаше никаква политическа алтернатива на присъединяването. Днес един балкански политик може да си позволи да оказва контранатиск. И това е нещо, с което трябва да се съобразява. Това трябва да направи нуждата от визия сред брюкселските политици още по-важна. Нека да го кажа малко грубо. Ако тези държави не са в Европейския съюз, се засилва влиянието на Съветския съюз. Това е положението. Това е, което и вие искахте да кажете. На алтернативни модели, да речем евразийски, да речем локални авторитарни модели на така самовъзпроизвеждащ се национализъм, които също така могат да се явяват заместители, ако не на европейска интеграция, то поне на източници на легитимност на властта, тук и там. Да не навлизам в повече подробности. Президента Месич искаше думата.
Слушайки всички тези дискусии, си припомних мотото на романа на Лев Николаевич Толстой. Това мото казва: всяко щастливо семейство, всички щастливи семейства си приличат, а всички нещастни семейства всяко нещастно е нещастно по свой начин. Ние тук говорихме за различни видове социалистически общества, които бяха кои повече, кои по-малко тоталитарни или обратно. Някои повече, някои по-малко либерални, но всички те бяха тази фаза на развитие на обществото уж към една утопия, която беше комунизмът. А сега ние всичко това някак си го обобщаваме с термина комунизъм. Комунизъм няма. Това е една утопия. Говорим за изкривяванията на този път към комунизма, а това са тези така наречени социалистически общества. Обаче, друго исках да кажа и затова взех думата. Защо Европейският съюз е единствената алтернатива? И мястото на Турция в Европейския съюз по-добре, отколкото ислямска държава да стигне до Босфора. Аз мисля, че ако някой мисли по-европейски, то той трябва да води сметка за това, че трябва да се съкратят сроковете за присъединяване към Европейския съюз. Европейският съюз, или поне старите членки, са уморени от разширяването. Трябва да кажа, че страните, които чакат влизането си в Европейския съюз, пък са уморени от самото чакане. Те са уморени от прехода, от тази транзиция. Как може да се реши тази ситуация? Така, че да се ускори влизането в Европейския съюз, защото и Европа има своите проблеми, тя има своите институционални проблеми. Сега, когато вече са и 28 държави, тя има и своите икономически и финансови проблеми. Тоест, Европа трябва да решава всичко това. Европа трябва да направи така, че да не се стига до нови кризи на територията на Европейския съюз. Тоест, тя трябва да въведе едни финансови регулатори в финансовата сфера, а това може да стане единствено, ако има единна воля на страните в Европейския съюз. И още нещо, всички войни в Европа винаги са започвали така, че поради това, че някой е защитавал националните си малцинства или националното си малцинство, а всъщност е заемал чужди пространства, завоювал чужди пространства. И това е правено и от Хитлер, но това правеше и Милошевич. Той всъщност, защитавайки уж сърбите извън Сърбия, на практика всъщност завоюваше чужди територии. Милошевич, който дойде начело на властта в Сърбия, на практика върху руините на Югославия искаше да създаде една велика Сърбия. Той мамеше, лъжеше света, но също и Сърбия. Мамеше света, че се бори за една Югославия единна, а светът беше сантиментален към Югославия заради нейната изтъкната роля в движението на необвързаните. Сърбите пък лъжеше, че всички ще живеят отново в една държава, но трябва да донесат и съответното нови територии към тази държава. За това включваше Югославската армия, без която всъщност нямаше да има война. Никаква война на територията на Югославия нямаше да има, ако Милошевич не беше взел ръководството над Югославската армия. И в крайна сметка, никаква война нямаше да има на териториите на нашите държави, ако бяхме успели да стигнем до един нов политически договор. Защо го нямаше този договор? Никой не беше доволен от федерацията, всеки искаше нов модел. Моделът, югославският модел на Титова Югославия, можеше да съществува, докато имаше три главни свързващи фактора. Първо, Тито с харизмата си, вторият, Съюзът на комунистите на Югославия и третото, Югославската армия. Тито си замина, партията се
разпадна армията, искаше спонсори и си го намери в лицето на Милошевич. Милошевич започна завоюване на територии. Тогава ръководството на Хърватия видя, че светът допуска това разрушение в Босна и Херцеговина. Допуска 3 години, разрешава да се бомбардира Сараево. И светът спокойно гледаше всичко това. Щом е така, започнаха в Хърватия да мислят и те да защитат някакви си хърватски интереси в Босна и Херцеговина. Така че всичко това приключи катастрофално и за да не се повтаря повече това, трябва да се ускори влизането в Европейския съюз и какво ще получим? Преди всичко, Европейският съюз е най-елитният икономико-политически проект. Тук спор няма. Второ, когато Европа се обедини, тя ще отвори границите си, всички държави ще отворят границите си, но всеки народ, независимо от границите, държавите ще си останат това, което са, но народът ще живее в едно общо културно пространство и корпус. Границите няма да бъдат пречка, но ще бъде невъзможно да има война като политическо средство. Затова аз съм изключително голям привърженик за европейското обединение. Войната ще бъде изключена, защото няма да има мотиви за завоюване на пространства. Хърватия има във всички държави, които са около Хърватия. Сега Хърватия какво? Да иска разширяване на границите си? Хърватите ще живеят в един общ културен корпус. Това ще бъде и за сърбите, и за албанците. Това Европа трябва да го разбере, че въпросът е, въпрос дори на световен мир е Европа да се включи като един голям играч в днешните големи игри сред големите играчи. Благодаря ви за вниманието. Господин президент. Ремзи, преди да ти дам, Ремзи, думата, бих искал да кажа няколко думи, за да изясня позицията си. Аз не поставям под въпрос ценността на европейската интеграция и европейската ориентация на Западните Балкани и не само, на всички нас. Искам да подчертая сега обаче, че вече има алтернативи. Това са опасни алтернативи. В България има засилващи се политически движения, които твърдят, че евразийския модел е много по-добър за България, отколкото европейската интеграция. Имаме и неоотоманска утопия, която набира сили в Турция, което също има значение за целия регион. Така че ние не просто трябва да подчертаем колко е необходима европейската интеграция, а да обясним какво тя означава за нас тук и сега. Това, което виждам, е, че по отношение на региона подхода на Европейския съюз е аки комюнитер, да се изпълнят изискванията, а не геополитически. И не свързан с съперничеството на 3 велики сили тук на региона. Турция като регионална сила, Русия и Европейския съюз. Докато пък мисленето в Москва и Турция е геополитическо. Русия се държи като велика сила от 18 век, Турция като сила от 20 век. Проблема, както ти каза, е, че тези варианти за нас са проблематични, ако не е опасни. А в Европа трябва да си дадат сметка, че има и геополитическо значение на присъединяването. Има много замразени неща на Балканите, замразени спорове, замразени конфликти и дори замразени демокрации. Съжалявам, Радмила, но Македония е такава демокрация.
и замразено разширяване. И разширяването трябва да размрази всичко останало, а то се замрази само себе си. И аз смятам, че това всъщност е големия проблем. И парадокса. Как да излеземе от този проблем. И друг аргумент в полза на геополитическото мислене. Днес региона не е разделен по темата Косово толкова, колкото по темата Украина. Има повече държави, които признават Косово, отколкото държави, които са се присъединили към санкциите срещу Русия по въпроса с Украина. И това е нещо, което не трябва да забравяме. Аз споделям твоето притеснение от това, че ние някой път подценяваме алтернативите. Аз бях ученичка и си спомням, че имаше правило, ако ти си зададе труден въпрос, на който не можеш да отговориш, да кажеш, че отговора е в взаимоотношението между производителните сили и другото не си го спомням. Но имаше едни такива готови отговори за всяка ситуация. И мисля, че през 90-те години Европейския съюз беше един подобен готов отговор за политиците. И това подкопа стойността на Европейския съюз в очите на гражданите. Подкрепата от страна на Европейския съюз все още остава силна, но тя за Европейския съюз остава силна, но тя спада. Увеличава се леко критичното отношение към Европейския съюз. Например, спада в Македония на подкрепата за Европейския съюз е от 80 на 60%. Но ако хората ги попитат, биха ли одобрили на референдум присъединяването, хората отново отговарят да с 80%. Да, подкрепата остава силно. Ясно е, че план Б, план С са не съвсем възможни в някои държави. Не всички алтернативи планове са особено рационални. Аз не мисля, че всяка държава от региона има, например, евразийската опция. И все пак тези други варианти си остават. И план А е по-добър от план Б, а план Б от план С. А всичко това е по-добро от това да нямаш план изобщо. И смятам, че политиците, които си играят с алтернативни планове, всъщност нямат план, а използват тези планове за манипулация. И накрая се получава това засилване на популизма, на апатията. И аз съм съгласна, да, това не са планове, които са възможни, но са възможни опасности. Има и другата страна. Европейския съюз загуби своят чар в Западните Балкани, но не загуби значението си. Влиянието на Европейския съюз остава силно. Нямаше да има никаква възможност за сключване на споразумение между две нации, които са в силен конфликт от десетилетия, без перспективата за европейска интеграция, която бе предложена и на двете страни. Невероятно е, като си помисли човек, че сръбския и косовския
премиер се срещнаха повече от 20 пъти в Брюксел. Не толкова защото особено искат да се срещат, а по-скоро защото пред тях все пак стои реалната възможност за европейска интеграция. Това е много важна история. Ремзи ни разказваше и аз винаги се впечатлявах. Звучи като шега, но е вярно. В Албания повече хора имат доверие в Европейския съюз, отколкото им вярват в Господ. Това звучи като шега. И в целия регион популярността на Европейския съюз е по-висока, отколкото популярността на Съюза в старите страни членки. И е по-висока в страните, които са най-отдалечени от възможността за членство. Единственото изключение е Черна гора, където подкрепата е 73%, защото преговорите на Черна гора вървят много добре. Но ако се върнем на Хърватска, насред кризата в еврозоната, при голямото разочарование от Европейския съюз, те се промъкнаха през юли 2013 и това е много важно послание за всички нас. Ще завърша с шега, един виц, който може би е не много добре известен в България, и то е следния. Как изглеждаше присъединяването на Хърватска? То е като да отидеш на купон в 3-4 часа сутринта, когато всички момичета вече са заети, няма пиене и всичкото ядене е свършило. Но те все пак са на купона. Ние трябва да информираме господин Юнкер, че неговия рейтинг е по-висок от този на Господ в някои страни. Може ли аз да се включа? Аз съм външния министър на Словения. Аз слушах дебата, той е много важен дебат и много интересен. Но оставам с усещането, че има някои илюзии, свързани с Европейския съюз. И моя въпрос е, кой е против членството на Македония? Европейския съюз? Страна членка на Европейския съюз, нали? Кой е против членство на Косово или на Албания? Ами Сърбия, друга страна кандидат. Има много проблеми в самата Европа. Виждам на хоризонта две сериозни опасности. Едната е опасността от джихад. Това е ислямско движение, което привлича младежи от Франция, от Великобритания, от Германия. И виждам привлекателната сила на Русия и на бившата социалистическа идеология, дори в моята страна. И за това трябва да се запитаме, Европейския съюз ще защити ли европейците, европейските нации от потенциалните опасности от джихадизма или от руските апетити? И тук аз си мисля, че сме изправени пред важен въпрос, който седи пред нас от 1994 година. И то е по-дълбоко или по-широко? Разширяване или консолидация на Европейския съюз в посока на организация държава? Днес Европейския съюз е нещо като международна организация, не толкова държава. Кой
игра роля в Босния и 95-та година. Може ли да се разчита на Европейския съюз, за да се спре война? Кой написа книга на тази тема? Холбрук. Всъщност американците спряха войната в Босна. Европейския съюз не успя. Така че нека да сме доста умерени и внимателни по отношение на потенциала на Европейския съюз. Той самия Европейски съюз трябва да бъде по-добре организиран и за да може да привлече други нации и да може да ги защитава. И ще преминем към заключителните думи на участниците в панела. Заповядайте. Thank you. I'm ambassador of Greece. I didn't intend. Аз съм посланника на Гърция. Нямах намерение да говоря, но след това, което бе споменато за Гърция, но първо нека ви благодаря за много интересните експозета и информация за прехода в техните страни. Юго-Източна Европа. Ние в Гърция сме част от Юго-Източна Европа, но политически и културно имахме различен тип опит. Но аз си давам сметка, че след разговора за прехода в различните страни възниква и въпроса за разширяването. И тъй като чух моята страна да бъде споменавана, нека да кажа, че 26, 7, 8 членки на Европейския съюз, от всички тях Гърция последователно отстоява разширяването. Ние сме твърдо и стабилно за разширяване. И нека да кажа, че и аз се надявам, че панелистите ще се съгласят, че страните кандидати от Западните Балкани и Юго-Източна Европа, които искат да се присъединят към Европейския съюз, както ние искахме през 1981 година, трябва да изпълняват критериите. Всички знаят, че по време на нашето присъединяване имаше предимно политически причини за присъединяването, а не толкова икономически. Ние не изпълнихме някои от икономическите условия. Но ние вече от 30 години сме членки на Европейския съюз. С това позволете ми да кажа нещо на госпожа Шекеренска. Тя знае по-добре от мен, че ние сме позитивно настроени по отношение на кандидатурата на нейната държава. Всички знаят какъв е единия малък проблем, който имаме да преодолеме. Но една поправка, госпожа Шекеренска каза в последния си коментар, с който като цяло съм съгласен, но що се отнася до ветото от страна на Гърция, което тя спомена, позволете ми да кажа, че Гърция никога не е налагала вето. И всички, които са запознати с
детайлите с това, което се случи в срещата на върха в Букурещ. Те знаят как точно се случиха нещата по време на тази среща и каква беше позицията на моята държава. И още веднъж искрено искам да благодаря на панелистите и да кажа, че взех думата само защото беше спомената моята страна. А както всички казаха, ние трябва да си сътрудничим, да покажем солидарност. Страните кандидатки са наясно, че те все пак трябва да изпълнят условията за членство. Както и господин Телкаревич спомена във връзка с Сърбия, благодаря ви още веднъж. Добър ден. Казвам се Трайчо Трайков, бях член на българското правителство от 2009 до 2012 година. Имам въпрос към уважаемите панелисти. Because you don't have the headphones, I'll say it in English. Тъй като нямате слушалки, ще го кажа на английски. Смятате ли, че има рискове, когато се избира модел за бъдещо развитие, това решение да бъде повлияно отвън? На цената, например, едни зимни олимпийски игри. Може ли да обясните, че нещо не се сещам? Ами, говоря за корупция. Странно въпроса си, защото очевидно, че не се разбира достатъчно ясно. Well, countries that seemingly have made their decision. Държави, които са взели ушким своето решение, след това започнаха да се отказват от прилагане на политиките. А държави, които не са вземали решението още, изглежда се отклоняват от тази посока. Не искам да давам примери с конкретни страни от региона, но имам дори предвид страни, които са вече членки на Съюза и такива, които още не са, но се стремят към членство. Добре, благодаря ви. Корупцията е една огромна тема, която изисква отделна дискусия, а ние сега приключваме нашата, но ако някой от панелистите има желание да каже нещо. Панела и бих искал да дам наистина за съвсем кратки заключителни думи думата на панелистите. Господин президент, заповядайте. Аз всъщност казах моите заключителни думи вече. Ключовата дума тук е солидарност и съвпадане на националния интерес на всяка една от нашите държави с идеята за интеграция на всички в Европейския съюз. Благодаря. Мисля, че много от темите разгледахме и че в крайна сметка все пак стигнахме до едно съвместно общо заключение, а именно, че няма алтернатива, практическа алтернатива, освен европейското обединение. Въпросът е колко бързо или колко по-бавно ще върви това обединение. Да, ние говорихме по различни теми, трудно ми е да ги обобща, но аз получих пряк въпрос и ви дължа пряк отговор. Съгласна съм с посланника на Гърция, че Гърция подкрепя разширяването последователно. И ако правилно си спомням, на срещата на върха в Солун се сложи началото на присъединяването на страните от Юго-Источна Европа. Аз съм демократ, но бих ли била демократ, ако гласувам срещу свободата на медиите? Не.
И аз мисля, че Гърция направи стратегическа грешка. Първо, като наложи вето на членството в НАТО и като затрудни максимално стартирането на преговорите на Македония. Аз знам, че вето е лоша дума, но това не е медийна дискусия, това е всъщност правилният термин. Де-факто това беше вето. По време на преговорите в Будапеща беше ясно, че това е единствения проблем. Аз участвах в предварителните разговори и знам, имаше опит. Ние бяхме близо до решение на проблема, може би лошо решение, но някакво решение. И от тогава нататък нещата започнаха да се влошават. Гръцките политици и колеги днес си дават сметка и са съгласни, че това не беше и добро решение за Гърция от стратегическа гледна точка. Това нарани нашите двустранни отношения, търговски отношения и нанесе щета на възможностите на гръцкия бизнес в Македония. И в крайна сметка затвори вратата на Македония за Европейския съюз. Можем да влеземе в легални, законови разговори, но в крайна сметка наистина гръцкото вето повлия на цялото развитие на Македония в последните 6 години, което за съжаление не е най-доброто развитие. И мисля, че след години дори и гръцките анализатори ще оценят това като грешка. Искам тук веднага след Радмила да кажа в заключение колко са важни съседите за страните кандидати. Това е нещо, което президент Стоянов подчерта. Именно от съседите ни ще дойде най-голямата подкрепа за европеизацията на нашите държави, на държавите от Западните Балкани. Като начало е добре съседите да не ни пречат. Това беше нещо, с което се сблъска Хърватска също така. Но и допълнителна помощ е добре дошла. Хубаво е да има регионални срещи между страните членки и тези, които все още не са членки. Също е добра идея. Съседите могат да слушат за наши посланници. Ние не можем, разбира се, да разчитаме само на съседите си, но това е важна част от дипломатическото решение на проблема с разширяването. И накрая трябва да кажа, понеже дойде тук спор за Македония и Гърция, и аз трябва да кажа, че Македония не е съвсем невинна в този абсурден спор. Но да оставиш една държава 9 години чрез вето или не е скандално. И точно това трябва да разбере Европейския съюз. Това е политика на Европейския съюз спрямо Македония. И да се надяваме, че подобни примери няма да се повтарят в бъдеще. И съвсем накратко, аз ще се върна на това, което каза испанския посланник. Въпреки, че Европа е в такава криза, вие все пак искате да сте членки на Европа. Ами да. Както се казва, дори да потъва кораба, ние искаме да сме на него. И историята на Хърватска е добър пример. Защо? За вас
това е разширяване, но за нас ние се връщаме вкъщи. И за това няма да се откажем. Трябва нещата да бъдат гледани и от тази гледна точка. Благодаря ти, Ремзи. И така оптимистично, нека приключим сесията. Благодаря на всички панелисти и на всички участници. Бих искал да припомня, че организаторите на конференцията канят всички участници на вечеря в 7 часа, т.е. след 25 минути, в зала Средец на партера на хотела, в който се намираме. Приятна вечер!